че месец март бил женския месец, което тотално не го разбирам, защото в това променливо време не можеш да разходиш повече от два типа обувки. Поне тук на територията на ТОП 10 мога да ти показвам на воля и прелестите, и смешките. С днешната класация ще оборим максимата, че младите не стават. Започваме с 10-та позиция на тема пробив преди да чукнеш 30. Той е млад, красив и успешен, а отгоре на всичкото е и футболен национал. Зато търсачки на старта. Всички ме питат с кой съм, още им казвам, че твой съм, твой съм. Кирил Десподов, футболист номер едно за 2018-та, малката кама и голямата надежда на националния отбор по футбол, който все още е на скромните 22 години. Както се казва, той е малък, но вече знае. Ой, как да не съм чувал за Кирил Десподов? Кирил Десподов е от ЦСКА и направи един от най-хубавите трансфери са в Кальяри. Супер е, страхотен е, много ме кефи. Просто съжалявам като фен на ЦСКА, че вече не е в отбора, защото просто почнахме да губим. Ние нямаме пауър. Снимки съм виждала и мисля, че е симпатичен. Да, хубав. Много похвално е това, че е пробил. Ма те футболистите няма как да пробият след 30, освен на малки вратички нещо в квартала. Кирил Десподов е най-младият футболист в А-група, защото големият Стоичков го забелязва в юношите на Литекс и му дава шанс при Батковците, когато е едва на 15 години. Това е много сериозен успех. Това е най-добрия в този спорт да те, как да кажа, да те легитимира. А плюс това той наистина разбира какво значи левачка. Ама наистина. А Кирил Десподов умее да играе из глава. И затова според мен Ицо е казал, видял съм те. Ти може да си много голям талант и никой да не те забележи, да не си попаднал, да нямаш късмет някой да те види, който трябва, не го видял, който трябва. След като Десподов става щатния голмайстор във вратата на Левски и с отбора на ЦСКА и с този на Литекс, той започва с гордост да носи фланелката «Защо точно аз?». Въпрос, на който си е отговорила любимата му Веселина, която е на път да направи Десподов зет на небезизвестната бизнес дама Светелина Бориславова. Естествено, че се ориентира към някоя по-възрастна. Какво е това? Е, това е така, кажете. Подхода да се съчетават от различни професии, а най-вече и с различни възрасти, го подкрепям тотално. Говорим за ето това наместване. То прави така. Браво на човека, добре се е уредил. Той значи просто до 30 футбол, след 30 банка. Желаем на Десподов да му върви на хетрик, както в личен план, така и на италианска земя с отбора на Кальяри. С Богом е само начало. Кирил Десподов наистина е направил много рано своя пробив в големия футбол, защото е вторият българин в историята, който стартира в А-групата едва на 15. Сега даваме път на дамите и в частност на една много гласовита представителка на нежния пол, която вече диша във врата на Бионсе и Емили Санде. Рут Колева! 2018-та беше много успешна за Рут, защото две години преди да чукне 30, госпожица Колева успя да се пребори с над 12 000 конкуренти и да попадне в селекцията за Грами в категория R&B, заедно с имена като Тони Бракстън и Бионсе. Мога да кажа така от скромния си опит, че Рут е огромен талант. Като артист е безкомпромисна и тук никой нищо не може да каже. Не може да каже, не може да пее, че това са абсурдни неща. Рут пее, Рут знае какво иска и тя е много амбициозна. Бунтар, талант, чуви се гласа. Тя е изключително социално ангажирана, освен че е великолепна певица. Наистина е прекрасна. Тя е удоволствие да слушаш нейните парчета. Рут Колева е една от най-успешните български изпълнителки извън граница и скоро направи много успешно турне в Китай, като е извисила кадифен глас пред 7 милиона души. Скромно и в тесен кръг си е това за Китай. Тя просто се опитва да даде нещо по-различно на нейната публика. Естествено, такива хора да не са масови. Те не са любими на масовия вкус. Тя много се труди, много работи, постоянна е. Последователна е. При всички положения е нещо, което се забелязва. Не може просто е така да мине. Тя е голям дразнител за много хора, което е много хубаво. Тя излиза и заявява позиция. Не е страх да я каже където и когато трябва. Дори не е страх да се избие с някой.
Гласовитата джаз и сол певица влиза в MTV чарт едва 20 годишна. После Рут става и най-младата носителка на титлата «Жена на годината» в категория музика. За да не кажете, че само я хвалим, ще си признаем, че госпожица Колева успя да завърти и доста скандалчета около себе си. Естествено, защо да не влиза в конфликт? Все пак класациите ви за тези под 30. Ако е вече на някаква възраст, в която трябва малко повече да се кротне, окей, да се кротва, ама сега супер, естествено имам мнение, изказва го. Тя освен артист е и, как да кажа, тя е изявен общественик. Честито на Рут! И си мислим, че много ще отива едно грами за 30-я и рожден ден. За съжаление, в медийното пространство се говори за Рут Колева повече, когато се поздърпа с някой на паркинг за принудително вдигнати автомобили, отколкото когато певицата е номинирана за грами. При артист от следващата позиция, талантът не дочаква да навърши 25 и я застига абсолютно с шеметна скорост. Анжела Недялкова. На скромните 27, родната ни гордост успя да пребори сериозна конкуренция и се озова рамо до рамо и не само до рамото на самия Юан Макгрегор в култовото продължение на Трейнспотинг. Гледах я в Трейнспотинг и много ми хареса. Даже аз бях забравила, че участва. И го гледах по телевизията. И в момента, в който тя се появи, аз бях... Супер. Нямаше как да не попадне в тази класация. Даже се чудя, че е толкова назад. Затова голям пробив, това е страхотно. Много различна. Не е класическа мацка, изключително интересна, изключително харизматична. Сега очаквах и по-голяма роля и така нататък. Ма какво значи очаквах? Сега да всички ни си иска нашето момиче повече. Колкото толкова. Там ли беше? Там беше. Точка. На преклонната възраст от 26, Анжела вече е водеща фигура в един от най-успешните сериали на BTV – Връзки. Освен природен театрален талант, тя е и още по-природен диджей талант. Чурим се до 30 колко ли още успешни поприща ще си открие. Ние предлагаме космонавтиката, защото там нямат много атмосфера, а тя умее да създава настроение. Готино е, че български имена се чуват и ги има в каста. Ето сега, както видяхме наистина на Оскарите, имаше българин, който излезе със знамето. Когато спечели и тя може да излезе с по-голямо знаме, дали да го развее. Не, да не търсим такива връзки. Пътя на Митко Маринов е много различен, много дълъг. Той не е станал от днеска за вчера. Нищо не му е било лесно, нищо не му е дадено даром. Историята, по както те го избират за този филм, макар и е такава роличка, това няма никакво значение. Той каза, аз свира на цигулка, те му казват, ми не научи се да свириш на чел. Малко липсва на актьорите, малко повече увереност в себе си. Не сме чак толкова малки, не сме чак толкова винаги като идват чужди продукции да се снимат в България, идват все по-високо бюджетни. Нали? Едно време беше това, когато най-ниско бюджетните идваха да снимат тук, вече далеч не е така. Ние сме много талантлива нация. Таланти в България, както каза Спенс, с лопата да ги ринеш, характер ни няма. Желаем на Анжела Недялкова да надскочи острова и да чуе името си и в нощта на Оскарите. Вече видяхме, че българският флаг стои много органично на сцената Dolby Theater. Ролята на Вероника в продължението на култовия Трейнспотинг наистина изстреля Анжела в кинокосмоса и накара английските продуценти да заговорят за таланта й. Дано да успее да яхне вълната и скоро отново да я видим да се разхожда по световните червени килими. Една позиция по-нагоре е още един безапелационно роден талант в престъпно млада възраст. Вижте кой. Кристиан Костов. Българският Джастин Бибър представя България на Евровизия, като завоюва невероятното второ място за страната ни. И то една година преди да има право да вземе книжка. Първия път почти ме разплака, честно да си кажа, Кристиан Костов. Това ниво, което е той, е рядко достижимо. Талантлив, усмихнат, ето заговорим за такова обаяние. Ти само като го видиш, той грейва на екрана и ти... Искаш още и още от него. Владее се, много е... много като голям човек. То това се изработва, между другото. Това е страшно силен характер. Полигенова има подобни такива качества. Гледал съм я на живо на огромни форуми. Изведнъж
Просто това момиче събира се, прави буквално ето така с ръка. Тишина. Когато си целунат от Господ, казват, че годините са само загуба на ценно време, преди светът да научи за теб. Затова е напълно закономерно, само на 15 години Кристиан да е на финал на световно известен музикален формат, а на 16 вече да има успешен собствен сингъл. Той е обаятелен, той е харизматичен, освен че утре талантлив, нали? И хората ги виждат тези неща. Стои като човек с толкова много опит, говори, аз даже бях леко, какво става? Няма значение вече на колко си години, колко си, откъде си, какъв си, можеш наистина да си отсякъде и да си гигант и да пометеш сцената, да изпълниш цялата, независимо колко си мъничък, слабичък или на години колко си мъничък, няма никакво значение. Кристиан Костов оглави една от най-големите музикални класации в Китай, QQ, с над 800 милиона потребители, като той е получил над 11 милиона споделения. Трябва да сме горди, макар че е половин българин. Все пак половин-половин. Далеч не припознавам овчето блеене по някой, който... Той е наш. Ама, какво значи наш? Дайте сега и ние с него. Той си го е постигнал сам. Има потенциала за световна звезда. Световна, наистина голяма звезда, да бъде обичана от всички от целия свят. Поздравления за Кристиан Костов! И му пожелаваме, преди да има право да изпие 50 грама в Съединените щати, вечер е сложил 1 грами в секцията. Кристиан Костов или българският Джастин Бибър, както много често го наричат, наистина е феномен народната сцена и като дисциплина, и като талант, и като космополитност. Изключително невероятен глас и международна слава са определенията, които най-добре пасват на дамата от шестата позиция днес. Соня Йончева. Една от най-популярните български оперни певици, която преди да навърши 30, вече е имала шанса да стъпи на най-големите оперни сцени, а New York Times я нарича едно от най-значимите оперни явления през последните две десетилетия. Да те оценят тези хора, някакси това е много по-голямо признание, отколкото аз да кажа, да, готино пее, готино пееш. Можем да бъдем горди, само че говори български език. И за това, че е безкрайно талантлива. Това, че успешна е ясно, то няма къде да бъде иначе. Тя е изключително красива. И е лудетина страшна от това, което поне съм гледала интервюто с нея. Тя е куко в най-хубавия смисъл на думата. Соня Йончева е единствената изпълнителка след голямата Мария Калас, на която ръководството на Ла Скала гласува доверие да пее в операта «Пиратът». Никой не може да повярва, че това красиво момиче само преди няколко години е слязло на перона в Женева с 800 франка, малък куфър и огромни мечти. Соня Йончева, защото е работила повече от три Сони Йончеви и Господ ти е снесъл талант. Няма какво да си говорим празни приказки. Ние тук, масовата публика, трудно бихме оценили нещо такова. Кой ходи на опера? Спомням си, Маснова наистина много малка. Имах си една рокля специална за опера, която, защото майка ми винаги държеше да сме много елегантни на опера. Естествено, за мен винаги трябва да си елегантен на опера и на театър. Пък и няма нищо по-готино от мъж с сако. Доста секси е. След като Соня прави фамозно представление в Метрополитън, списание Vogue, което много рядко представя на страниците си оперни певици и посвещава разкошна фотосесия. За капак, албума с операта Отело, в който участва Соня Йончева, получи и награда Грами. Еми, вижте как изглежда, как няма да я снимат за Vogue. Мога наистина да се радвам и всеки път, когато е в България, да се моля да имам билет да отида, защото тези неща не се случват първо всяко десетилетие, второ всяко столетие. Това е друг вид изкуство, това е по-изтънчена работа. Това не е за ухо, закърмено с трап музика. Аплодисменти за оперната прима Соня Йончева. Брависимо! Йончева се чувства у дома в Ла Скала, а концертите й са разпродадени месеци напред. Това се случва, когато самочувствието е подплатено с целувка от Господ за талант. При младия господин на следващата позиция говорим не само за талант, а и за гениалност, облечена в сериозна материална равностойност на много крехка възраст.
Владимир Тенев. Първият български милиардер. Роден във Велико Търново, Влад успява още преди да навърши 22 да създаде международна компания за милиони, която предлага финансови услуги по цял свят – Робин Худ. Милиардер в какви пари? В левове ли? От сегашните ли? От старите ли? Американски долари ли? Евра ли? Нали, какво е? Неговата платформа, която е измислил, е жестока. Той вкарва нормалните хора, нали, в кавички, да могат да залагат, да купуват акции и да са и те на стоковата борса. Как успяваш? Как го измислиш? Ето. Нещо ти хрумва, когато имаш нужда от него. Явно е мислил, явно е разсъждавал, но такива идеи ще дойдат на хора, които са необременени. Но живее в Щатите. Къде го измислил това нещо? В България или в Щатите? Има значение. Владимир завършва математика в един от университетите на Брашляновата лига Санфорд и на 27 години вече съосновател на платформа за електронна търговия, която през изминалата 2018 година се поздрави с оборот от 6 милиарда долара. Виждайки какво е завършил, математика, която развива логиката и в подходяща среда, разбира се. И сигурно пак е въпрос на шанс. Идеята ти, като ти хрумне, да се умееш да я развиеш. Не всеки на 22 години може да постигне такива успехи. Това също е едно на милион, едно на милиард даже. Необремененото съзнание, широкото съзнание вижда решение на проблеми. То не вижда проблема, то вижда решението, вижда възможностите. Тук е голямата разлика. Родителите на Владимир емигрират, когато той е 2 на 5 и той израства във Вашингтон. Това обаче няма значение, защото той никога не забравя да споменава своите български корени, с които се гордее, а ние се гордеем с него. Слагаме си го като той те гледа, той си е българин, нашия момче е милиардерче. Милиардерче, не си се жига. 6 милиарда долара са си оборот, това не е печалба. Първо при всичките положения, 6 милиарда да завъртиш в някакъв поток си е... Значи някой нещо усетил. Звучи ми такова, което аз чувам някакви цифри, но... Много жени ще го подвеждат сега с тези пари. Ще го подхлъзнат на тази крехка възраст. Поздравления за Владимир Тенев и в негова чест ще напомним на по-мургавите ни братя да му създадат хит Милиардерче, не се притеснявай! Да имаш милиард в банката, преди да имаш право да си поръчаш едно уиски на бара, наистина е достойно за уважение. Продължаваме с едно много талантливо момче, което се бори да направи своя пробив в един от най-изтощителните и конкурентни спортове. Алберт Попов. 22-годишният софиянец накара големите в алпийските ски да заговорят с необходимия респект за България. В същата година и Марк Жирардели се намеси в ски пистите на Банско. Случайност не мисла. О, да. Голям симпатяга. Аз, между другото, не съм фенка много на този спорт да го гледам. Но така се случи, че всеки ден по време на последното световно, аз го гледах. И наистина много се вълнувах и бях много горда. Невероятен стил, невероятна класа. То наистина... Като се представим, то не само на какви стопни от първото място. То... Чух за това име, разбира се. Щастлив съм, че го има. За мен единственото българско име, което ми изплуваше цял живот е Петър Поп Ангелов. Сега се надявам, че децата, които го гледат, запомнят това име и Алберт ще бъде техния Петър. В началото на годината Алберт успя да се класира в първите 10 на старт от Световната купа, което може да се сравни с това България да се намеси в битката във Формула 1, имайки предвид условията, при които се състезават нашите алпийци. Такъв голям успех сигурно се дължи на, не знам, на семейството, в което си отраснал и на къртовски труд, елепък в нашата база тук. Съмнявам се да тренират на Витоша, нали? Едно е да нямаш пари, друго е да имаш пари. Спорта не е за хора без пари, просто не става. И това, че ние с по-малки бюджети, с по-малко треньори, с едно огромно желание, това наистина е похвално, това говори за големия, огромния български дух. Пожелаваме на Алберт Попов да надскочи другия единствен българин, намесвал се някога в разпределенето на баницата в алпийските ски, Петър Попангелов. Така някога могат да кръстят на него втората кабинка на Банско.
Кои са тримата най-известни българи, които постигнаха топ успехи още на невинна възраст, ще разберем веднага след рекламите по BTV. Избрали вече шампуан против пърхот, защото искам да се съсредоточите сега върху българите, които още не навършили 30, са постигнали своя голям пробив и чак се притесняваме какво ще правят от тук насетне. Ето кои имена заеха позициите от 10 до 4. Днес най-класиращата класация сред класациите подреждаме най-успешните българи, направили своя голям пробив преди да чукнат 30. Десетата позиция остана за голямата надежда на българския футбол – Кирил Десподов. Веднага след него, своето браво за успешен пробив по 30, получи Рут Колева, следвана по петите от българската следа в голямото кино – Анжела Недялкова. Седмото място зае българската тин-сензация – Кристиан Костов. Отличната шеста позиция остана за оперната прима Соня Йончева и нейния зашеметяващ успех. Едно място по-нагоре се подреди Владимир Тенев, първият български милиардер, и то под 30 години. До четвъртата позиция успя да се спусне в гигантския слалом младата надежда на родните алпийски ски Алберт Попов. Ето кои пробиви под 30 класирахме в златната тройка днес. Лена Бориславова, Ива Цолова и Росица Заимова. Трите дами са българските представителки в престижната европейска класация на Forbes 30 под 30. Ние си знаем, че сме най-красиви и сме най-добри, но някак си е друго да ни го потвърдят и от Forbes. Естествено, че това е жесток успех. Е, как да не е? Разбира се, че успех Forbes да те признае за успешен 30 под 30 тази класация. Малко при нас системата е така, трябва някой извън страната да ни посочи нашите си хора, да ни каже колко са добри, и ние казваме, а, това са наши хора, чакайте, Все повече и повече виждате какви неща коментираме. Хора под 30 години, извинявайте много, ние на нашите 30 години се занимавахме съвсем други проблеми. Сега в един момент дава се възможност за тези таланти да израстват, да търсят, да правят. И който ми говори за носталгия от едно време, колко беше хубаво. Абе, гледайте си работата, хора. Ива Цолова е съосновател на онлайн платформа за обучение и кариерна подкрепа на хора с увреждания Джамба. За по-малко от година нейният проект успява да намери работа и да социализира обратно в обществото 50 човека. То трябва да искаш да промениш нещата, че да измислиш това нещо. То не е просто е така за удоволствие. Това е някаква платформа с супер важна функция. Човек, който се занимава с тия неща, не го интересува удовлетворението от свършената му работа повече от материалното успех или признание, или каквото и да е. Мисленето в посока социално предприемачество е нещо, което за мен е феномен, който строят, който преди 30 години някак изпратихме с мъка, беше унищожил. Росица Заимова е на 29 години и е съосновател в белгийска компания, която разработва инструменти за интерпретиране на данни, чрез които да се решават важни социални проблеми. Компанията има достъп до непублични данни, което се оказва от ключово значение, например при справяне с кризи от земетресения или инфекциозни огнища. Отново, ръцете горе! Ами звучи сложно, обаче трябва да има и такива хора, които да измислят и тези неща, за да помагат пак за обществото. Също е жестоко. Ами някакво новаторско ми изглежда. Това са, това са решения на съвременни проблеми. В такива непублични данни, които имаш достъп, да можеш да организираш, да направиш, да положиш, аз мисля, че трябва да имаш много голям ум. Нека това изобщо да не го коментираме тук при нас, кое е модела за успешно момиче. Ето това нека е модела за успешно момиче под 30. Поздравления и за Лена Бориславова, един от избраниците на Forbes категория Право и политика. Тя е на 28 години, магистър по право от Харвард, класически представител на поколението Y и момиче, с което можем да се гордеем, ако за момент решим да забравим за киселото мляко. Какво да ви кажа, да попаднеш в класацията на Forbes за проявили се млади хора под 30, наистина е много престижно и достойно за бурни аплодисменти. Не по-малко зашеметяваща е и кариерата на младата дама от второто място днес. Вижте я.
Мария Габриел. Малко преди да навърши 30, специалистът по политически науки от университета в Бордо Мария става един от най-младите евродепутати в Европейската народна партия. Това е една супер сложна материя, в която а на правно ниво, б на икономическо ниво, цена социално такива грандиозни промени се трябва да се предвидят. За да постигнеш тези неща под 30, наистина дете трябва да си много целеустремен, амбициозен и работлив. Също си трябва характер, последователност, дипломатичност, дисциплина. Аз твърдя, че жените са по-обемващи информация. Те могат да събират, ама могат и да обработват. Ние мъжете сме по-простичко устроени. Жените са като компютъра с ябълка. Те могат мултитаскинг. Мъжете са като старите компютри, PC-тата. Едно по едно. Само 3 години по-късно амбициозната Мария вече е избрана за заместник-председател на Европейската народна партия и печели наградата за евродепутат на годината. Забравихме да споменем, че освен умна, Мария е и много красива. Говори абсолютно адекватно, знае какво казва, въобще не говори с плоски такива фрази на учени, които човек, за да се защити, когато нещо не знае, обикновено употребява един арсенал думички, които да го защитат от незнанието. Само че Мария Габриел знае какво говори. Беше направила, ето това се сети, такъв не е семинар, не знам там как се нарича, за пчелите, за това колко е важно всъщност да се запазят пчелите. Всъщност ние без пчелите сме аут всичките. Така че кой пял, кой скарал ски, всичко това. Тръгнат ли си пчелите? Към днешна дата Мария Габриел е успешен еврокомисар по цифрова икономика. Поредно доказателство, че жените са родени за лидери, защото могат да носят няколко дини под една мишница и то като моден аксесуар. Излезе едно много интересно изследване на Евростат, ако ме не лъжи паметта, че България е една от държавите в Европейския съюз с най-висок процент заети жени по високи постове в публична администрация, което е вярно. Има и други хора в Европарламента, виждаме ги, виждаме им постовете, виждаме им, така пишат на чужди езици, смееме се, нали? Не е готино да се смееме на политиците, особено тия, които ни представят в Европарламента. По-добре да има такива хора, като тази дама. Гордеем се с нашето умно и красиво евромомиче Мария Габриел и благодарим на вкуса на премиера, който се е доверил на 6 дами в своето близко политическо обкръжение в Министерския съвет. Да си евродепутат преди да си навършила 30, наистина невероятен пробив. Може да е малка крачка за амбициозната Мария Габриел, но е огромна крачка за родната политическа сцена, която познава предимно политици на възраст, в която още нарича Добрич Толбухин. А сега е време да станем прави за номер едно днес. Дамите, ако искат, могат да хвърлят и сутиени по непотвърдени източници. Той вече е свободен. Вижте кой. Григор Димитров. Красив, талантлив, богат и успешен. Отгоре на всичко и още би могъл да минава със студентско намаление. А е по тези горещи американски турнири, като се пусне гол до кръста, само по плочки милият, пробив ли бе да го опишеш? Още ли е под 30? Маратонки направиха в българския трибагреник за него. Радваме се с него и с неговите успехи, плачаме с загубите му. Наистина един отличаващ се от останалите човек. Но е супер само като е топ 3. Когато не е в топ 3, почваме веднага какво ти стана, какво се отпусна. Това е един много, много изтънчен спорт. Той не е за чубани, той не е за селтаци. Той е само за хора, които железни нерви трябва да имаш. Безкрайно талантлив на първо място, на второ и на трето и на четвърто е секси. На 17 години кариерата на момчето от Хасково тръгва ударно нагоре. Гришо печели Уимбълдън и US Open за юноши, с което обръща всички погледи към себе си, включително и тези на ослепителната Шарапова. По-късно тази тенденция ще се запази. Популярни секси какички ще падат в негов плен. Това вие жените ще кажете колко е хубав. Аз не коментирам мъжката красота. Тя е доста условен елемент. Виж сега, на пръв поглед всички искате плочки. На втори поглед обаче кажат, сега, ако има чувство за хумор, нали, ще е хубаво, а пък трето, ако има и някакви пари, ще е най-хубаво. Нали. Готин, усмихнат, симпатичен, с чувство за хумор. Компанията му е приятна също, както виждаме, така че не знам да не го изпуска тази.
Николчето, както всички я наричаме, българи, нашенката Николчето. На 26 години Григор Димитров успя да постигне немислимото досега за българския мъжки тенис. Гришо завърши 2017-та като номер 3 в световната ранглиста и спечели големите финали в Лондон. Там има много желязна дисциплина. Това не е само талант, това не е само да удреш топката и така да чупиш ракетата в земята. Гришо, Гришо! Покрай него, между другото, това, което много ме радва мене, е, че 90% от българите вече много разбират от тенис. Роджер, вече се говорят на малки имена, Анди... Въпреки така нареченият спад, който имаше, то отново е име, което се споменава. Той е в ранглистата, знае се кой е, често се среща с най-големите, къде губи, къде побеждава. Ма това е... Професионалният спорт е много сурова история. Заслужено злато за Григор! Не само защото знае как да се изправя, когато падне, а и защото работи на това да стане по-добър човек, което е достойно за подражание. Григор Димитров, ако не е пробив да си израстам в Касково, а 27 години по-късно Андре Агаси да ти звъне по телефона, за да те попита кога ще тренирате, еми аз не знам какво друго е. Успех, никакви контузии и отново да се върнете в топ 3 на големия тенис, където му е мястото, господин Димитров. Толкова от мен за днес, честно, няма да се появявам повече, въпреки че не обещавам. Останете сега с Мармалад, не могат всички да са Мария Силвестър, но Радост и Иво много се стараят. Чао!